Първото нещо, което трябва да направим е да сложим стабилно раменете върху лежанката, събирайки лопатките и давайки раменете назад и надолу, далече от ушите. Ширината на хвата се определя, като слагаме безименния или средния пръст върху външната халка на лоста. Изваждаме лоста от стойката, поемаме дълбоко въздух, задържаме въздуха и бавно сваляме штангата до гърдите. Много е важно китките да бъдат в права позиция. Ъгъла между лакътя и тялото е около 45 градуса, т.е. лактите не са твърде в страни или не са много събрани до тялото. При избутването трябва да се стремим да щупим лоста, полагайки външна ротация върху штангата. Стъпваме стабилно с краката на земята, натискайки надолу, трансформирайки енергия от краката към раменете и от раменете към штангата.